Дами и господа, добро утро в дъждовния 30 май и сутринта в петък. Отново сте с сутрешния блок на телевизия Загора, сутрин с нас. Темата на днешното предаване ще започнем да си говорим за спорт от рано сутринта. По случай 1 юни в нашия град има няколко спортни инициативи и мероприятия, които ще засегнат най-малките старозагорци. Те ще участват в тях. Едно от тях е тенис турнир, насочен към същата тази възрастова група, който се организира от Тракия Кабел. Тук при нас е управителя на фирмата, който ще ни разкаже защо бе предприета тази инициатива и какво ще се гони, какви ще бъдат целите с провеждането на този турнир и дали той ще се превърне в традиция за нашия град. Така че за мен е удоволствие да кажа добро утро и добре дошъл в студиото на господин Бойко Байчев. Добро утро и от мен в този хубав дъждовен ден на всички зрители на телевизия Загора. Значи, с няколко думи, решихме да организираме поредното мероприятие за децата в нашия град, като един тенис турнир, по случай 1 юни, който е деня на детето. Регламента на турнира ще бъде в две възрастови групи, до 8 години и до 10 години. На 31 май ще го организираме за децата до 8 години, тъй като не може в един ден да се организират турнирите в две различни възрастови групи. И освен това очакваме доста деца. Предполагаме, че ще стане много хубав празник за тях. Предвидили сме награди за всички деца, а за най-добрите ще има и купи. Това е общо взето. Кои са участниците в този турнир и късно ли е все още за някои от зрителите, ако иска да се запише? Да гледа. Всички са добре дошли в 8 часа на 31 май утре, да. За децата до 8 години. Тоест родените след 1 януари 2006. Те ще могат да, те могат да участват, да. В първия турнир. Къде ще се проведе цялото мероприятие? На кортовете до стадион Бероя. Общинският тенис комплекс. Както го знаят повечето зрители. Да, тенис комплекс. Тук е място да споменем, че това мероприятие се организира и с любезното съдействие на община Стара Загора, като се надяваме да имаме техни представители. Те са ваши партньори? Те са наши партньори. А от тенис клуба предполагам, че също имате партньорство и с тях? Разбира се. Получихме пълна подкрепа и от тях, за което и на тях сме много благодарни. Защо точно тенис турнир? Това не е първото ви начинание в тази област. До сега помагахте и на други спортни мероприятия, но защо този път се спряхте точно на този спорт тенис? Ние помагаме на различни спортове. Просто в момента решихме, че това е удобното. Значи, ние също сме и спонсори на футболния клуб Берое, но там има и по-големи фирми, по-сериозни. Там е на по-професионално ниво. Е по-сериозно. Тук за целевата група деца за 1 юни. За 1 юни, мисля, че това е много добро начинание. А ще стане ли то традиция евентуално? Надявам се. Но само за тениса или до година ще бъдете друга инициатива в друг вид спорт евентуално? Може и друг вид спорт, но с тениса не смятам да приключваме. Да, той е много атрактивен и хубав спорт. За съжаление в Стара Загора не е много рекламиран, но пък това е и начина. Може би. Да, но аз имам лични наблюдения. Смятам, че все повече деца се насочват към този спорт. Като гледаме и Григор Димитров, как се представя на световно ниво. Той е от нашия регион, долу горе, от Хасково тръгва той. Да, освен това, мисля, че имаме групи от Хасково, от Димитровград, от Казанлък, от региона, на всяка, където има групи, които тренират организирано. Хора, които обичат тенис. Да. Мисля, че една от идеите на тук на Старозагорския клуб, който ви помага, е да докарат Григора Димитров в Стара Загора по някакъв повод, но да видим това дали ще се случи. Ще бъде интересно. Знам, той като малък е идвал много пъти тук да играе. Да. Но сега вече като звезда обаче ще бъде друго. Пак ще дойде. Добре. Това е земно момче, надявам се, пак ще дойде. Защо като частна фирма с сериозен бизнес избирате да спонсорирате детски спортни инициативи? Какво ви накара за това решение? Защото децата са нашето бъдеще. Значи всички в нашата компания смятаме, че това е най-доброто, което може да дадем за града си. Да помогнем с каквото можем за нашите деца.
ще продължим да го правим. По този начин и те развиват някакви качества и умения в себе си. Разбира се, това е спорта и възпитание. А според вас има ли вероятност някой от тези деца, което те първа за първи път ще хване ракета и ще играе тенис, след този турнир да продължи да се занимава с този спорт? Защо да не? Очакваме поне 60-70 деца да дойдат от региона. В двете групи или това само в едната, говорите? Може би в двете групи. В двете групи, не са малко. Не са малко, значи около 30 деца, ако дойдат в група. На какъв принцип ще бъде самото състезание? Директна елиминация ли? Директна елиминация или... Това ще го решим в последния момент, дали ще бъде конкретно и група. С треньорите от клуба. Да, освен това ще има и утешителен турнир. За тези, които загубят първите си срещи, ще има утешителен турнир за загубилите и за тях също ще има награди. Предвидели сте всеки да остане доволен, така излиза. Това е най-важното в случая, тъй като те са малки, нормално е да има загубили. Предвид лошото време обаче, ако вали, какво ще правите тогава? Вали, комплекса, тенис комплекса разполага с балон. Влизате в балона? Да, влизаме в балона и играем там. Там има два корта също така. Има два корта, но... Да. Ще бъде добре. Ще се справим. Даже мисля, че може така да се окаже и по-вълнуващо за самите участници децата да играят. Вълнуващо ще бъде. Те са играли, децата си играят вътре в балона. Цяла зима си играят там, се тренират. Добре, по какъв точно по една среща, по какви правила ще протече или това също ще бъде уточнено в последния момент? Значи срещата ще бъде в два сета, които се играят до 10 точки за едното дете. 2 от 3. Тоест така наречения тайбрек в професионалния тенис направо. Да, като два тайбрека. Реално до 10 точки. До 10 точки. За наградите казахме, осигурени са вече. Осигурени са. Мисля, че сме готови. С това предизвикателство. Ще чакаме да видим времето какво ще бъде. Да, да. Организирате освен тази инициатива и друга инициатива за рисунки по асфалт. Няколко думи и за нея. Рисунките на асфалта ще бъдат на 1 юни. В 10 часа в пешеходната зона. Кой? Между община Стара Загора и универсалния магазин. Кой ще може да участва в тях? Кои деца ще пробват своите умения? Могат да участват всички деца, които имат желание. За тях също ще има награди. Ще раздаваме и балони по центъра. А каква ще бъде основната тема на тези рисунки? Има ли зададена такава? Не, няма зададена тема. Всяко дете може да дойде и да покаже своите умения. Всички ще бъдат поощрени, за което. аз си спомням в моето детство, това беше доста така често практикувано, рисунки по асфалт, почти за всеки по-голям празник имаше, може би е добре да се върне тази традиция. Да, тук община Стара Загора също ни е партньор. С тяхна помощ? С тяхна помощ. Добре, каква е обаче... Според вас, трябва ли да поемат по-голяма отговорност частните фирми, като вашата и по-малки и по-големи към обществото, във връзка с организирането на подобни инициативи и то било не само покрай такива празници, като 1 юни или другия, просто да града ни да има по-наситен спортен календар? Говорим за масов спорт тук. Би било много добре, ако има повече фирми, които мислят в тази посока. Къде е разковничето обаче за това да се случи? Любовта към спорта ли е само? Ами комплексно е, според мен. И любовта към спорта и все пак и към нашите деца. Да, децата са бъдещето. Децата са бъдещето за това, че ние трябва да се грижим за тях. Добре. Какъв призив бихте отправили от трибуната на нашата телевизия на това предаване към всички малки участници или пък към тези даже, които все още не знаят за състезанието? Всички са добре дошли да дойдат, да се опитат. Някой може сега да се запалят за тениса. А вие лично... Спорта е здраве. Спорта е здраве. А вие лично имате ли така предпочитания към този вид спорт, точно към тениса на корта? Ами да, има предпочитания, но не само към него, и към други спортове. Казахте, че помагате и на футболния отбор на Берое. Според вас, какво беше представянето тази година в професионален план на зелените? Така, как може да го оценим? Ами, винаги може по-добре. Мисля, че добре се представиха, но трябва винаги да имаме по-високи цели. За до година, според вас, по-висока цел. По-високи цели, разбира се. Със спортно-техническото ръководство одобрявате ли хората, които са там и това, което се извършва? Да. В добри отношения сме с тях. Всичко е наред там. Добре.
Какво още можем да кажем за предстоящата инициатива, свързана с тенис турнира? Правилата ги уточнихме, регламента, посетителите, публиката може би също е важна част от това състезание. Публика, колкото повече, по-добре. Да. Всички наши съграждани са добре дошли да подкрепят малките участници. Това де факто са и тяхните деца. Разбира се. Това е важно също така да кажем, че децата, които ще участват, няма да бъдат само от Стара Загора, а ще бъдат не, от региона. От целия регион. Могат да дойдат от други градове. Няма да върнем никого. Да, аз ще има и паралелен турнир, за който споменахте. Има и паралелен турнир. Отпадналите от първия кръг. Ще участват в паралелния турнир и за тях ще има награди. Всички деца трябва да бъдат щастливи и доволни, когато се тръгнат от турнира. За в бъдеще, какво можем да очакваме като така спортна насоченост на спортни инициативи от Тракия Кабел? Ами, това може би ще го говорим след следващите месеци, в следващите ни срещи. Въпросът е, че имате такава идея предполагам. Имаме идея, да, няма да спрем. Имаме и други идеи, но е по-добре да ги обсъдим, когато сме готови, сме ги организирали. Да, а нашия град е точно такова място, където подобни идеи, според мен, имат доста така благоприятна почва за развитие. Защото... Да. На същото мнение съм аз. Спорта е такъв феномен, че може да се извлекат само положителни неща от него. Ами, господин Бойчев, какво още можем да кажем? Благодаря за това участие, за това представяне на турнира. Да кажем още веднъж, той кога ще бъде открит? Утре от колко часа точно? От 8 часа. От 8 часа сутринта? От 8 до 9 часа стане записването на децата и след това почват срещите. След това почват срещите. На колко корта сте предвидели при хубаво време да се играят? При хубаво време ще играят поне на 4 корта. На 4 корта. С съдии, които да следят всяка... Да, ще има съдии, тъй като те са малки, може да се бъркат, да не се броят правилно на точките. Да. Ами... И за това сме помислили. И за това. Разбира се, това е много важна част от спорта. То няма как без нея да се мине. Да. Добре. Да се пожелаем тогава, че след този турнир ще видим следващия Григор Димитров, който да тръгне. Дано да бъде от Стара Загора следващия. Той да не бъде от Стара Загора, да тръгне от този турнир, пак ще е нещо, да, което ще можем да се хвалим за в бъдеще. Добре, благодаря за това участие. Пожелавам хубаво протичане на турнира и само усмивки по лицата на децата. И аз ви благодаря. Уважаеми зрители, това беше представянето на утрешното спортно мероприятие, тенис турнира, който ще се проведе на Общинския тенис комплекс за деца. Всеки, който желае, може да се запише. Не е късно, както разбрахме, да се стори това. Така че това ще бъде в общи линии и с още спортни инициативи по случай 1 юни, Деня на детето, останете с програмата на телевизия Загора сега.